Здравейте, сега ще ви покажа как да подобрите кандидатура и същевременно как би изглеждала една одобрена кандидатура от страната на един клиент. Ако вече имате създадена регистрация, може просто да отидете към бутон "Имам регистрация". Попълвате вашият имейл, парола, бутона "Вход". Както виждате, вече имате един кандидат. Може да погледнете какво би искал този кандидат. В случая той иска това количество. Ако мислите, че може да изпълните кандидатурата с този клиент, може просто да натиснете бутона "Одобрен". Така клиентът ще знае, че вашата кандидатура е одобрена. А също така може просто да използвате координати, за да свържете с самия клиент, за да се разберете допълнително. Ако искате да излезете от профила си, отивате на профилна снимка и тук натискате бутона "Излез от профил", където се връщаме на началната страница. Сега нека да влезем като клиент. Натискате отново "Имам регистрация" и вкарвате вашия клиентски имейл. Както виждате, вече сме в клиентският имейл. Тук разбираме, че статусът е одобрен. Тук пише, че е одобрен. Това означава, че фермерът най-вероятно ще се свърже скоро с вас или може би вече се е свързал. Ако искате да разгледате други обяви, може просто да отидете на обяви, като натиснете бутона "Обяви", като тук може да, както казах, може да филтрирате дали е с една дума, с тип или област, ако искате да видите всички продукти от дадена област. Или ако няма нищо в областта, която вие искате, може просто да анулирате и да се върнете. Ако искате да видите самата обява, самата снимка на обявата, малко по-голям размер, просто да натиснете тук. Нека да пуснем кандидатура и за този продукт. Това е тестова обява. Да кажем 12 кг. За Варна. Напред. Изпратете заявление. Връщаме се отново в обявите. Ако мислим, че сме приключили, може просто да се върнем обратно в нашия профил. И сега виждате, че имате две обяви. Едната е одобрена, другата е все още в статус, разглежда се. Ако обявата ви е одобрена и вече сте свързали с фермер, то тогава вие може да я скриете, като идвате тук на "Преглед", "Анулирай", заявлението е скрито. Може да се върнете обратно в вашия профил и тук се сменя отново, понеже имате само една кандидатура, която още се разглежда се. И това е. Когато искате да излезете от вашия профил, натискате отново снимката, "Излез от профил", което ви връща на начална страница. Благодаря ви.